Allez, Samy! Attention! Jej, bravo Sande! Bravo Sande! Super, super, super! Go! Bravo Georgi! Georgi! Evo opa strana, Mari igram! Bravo si umed! Daj nema da izleze! Stoj čaka! Маче ще сицата пази! Ай сега, взимайте я! Давай! Пас! Браво бе! О, супер! Добре, Мати! Добре, Мати, браво е! Това ми играта бе! Айде бе, майка му да е, Мати ми влезе! Браво, момчета! Топката само гледай! Топката! Айде, точи! Айде се отказвам! Матицея! Матицея, бе! Не са паси, бе, момче! Браво, Матей! Дай Царев!